Здравей! Аз съм нова в Хамбург. Имам много желания, които искам да осъществя тук. Искам да намеря нови приятели. Искам да науча нещо. Искам да се намеря хобита и да се забавлявам. Но имам толкова малко пари. Немския не го разбирам много добре. И нямам никакви контакти тук. С Яла откривам много и хубави места. Яла и ти, Ела!